Казах ти, единственото нещо, което искам да се прибера е нормално, не искам да се карам с теб. О, така ли? Да. А ти мислиш ли, че може да се кара с мен? Ще ме посягаш и ще ме удриш? Аз не съм да удрен, съм Напротив. Ти се опиташ да ми щупиш телефона. Напротив. Аз се чуя какво да прави, ти ми само смачка телефон, защо го правиш? Казах ти единственото нещо, което искаме да се приберем. Махай до тук, още сега сгори светло. Не може да се махнем още сега. Трябва да си... Да видим как да разпечатаме тия билети. Изобщо Трябва да не намерим... интересуваш. Разбираш ли? Така обясних ти. Мисля, че си достатъчно умно, за да разбереш как ще Аз като си тръгна, нали се сещаш какво ще стане? Ти какво си мислиш, че моето семейство ще хрантути теб и този дрислю? И ще отглежда тук до 8? Много си се заблудил. Ама изключително много си се заблудил. Значи мисля, че редното е, че ние като сме дошли заедно. Редното е да си затваряш едната уста. Редното е този дрислю също да си затваря устата. Много неща са редни. Редното е да кажеш да се помолиш, а не да ни казваш ти какво искаш. Ами всичките билети аз съм си купил. И редното намери билети си да ги, са при мен. Разпечати си ги, прави каквото знаеш. Да, беше редно, след като она кочина, в която ти живееш, я оправи, когато няма ток да се запне и да живее там. Само, че живях на тъмно и на свещи 2 дена. Това също е толкова редно, колкото Не, да така сте помоли да останеш в апартамента. Мисля, че така. Аз те помолих, ти каза, че ще се оправиш. Не е верно. Ти му остави да седя на свещи Не. и на студено. Това редно ли беше? Не ми пипи телефона. Що какво? Абе, защо не дърпаш телефона? Що какво? Защо не дърпаш? За какво ще си му? Що какво? Ще ме удариш ли? Хайде да ме убий ме! Да, Давай, наймата ми обяснила как искаш да ме убиеш, за да няма майка. Да. Защото този твой дрислю няма майка. Нали? Едно е вербално да разговаряш, друго е да ме нападаш и да ми дърпаш. Не, няма. Телефона. Остави телефона да те. Ти ще кажеш. Обяснила съм него как твой дрислю няма майка и затова ти искаш да убиеш и мен. Така ли? Да. Защото хер, нали, какво искаше? Понеже какво? Ясне, че той няма майка ли? Трябва да да има майка. Остави ме да те телефона. Ако искам. Що какво ще ми направиш? Аз комуникация, аз трябва да се свържа с някакви хора. Трябва да се свържа с някакви хора, това са комуникация. Какви комуникации? И карта ще си купи, че не правя връзка, ще купи на намеря термини, Значи, Лъчезар ме би 1 ден, 2 ден, 3 ден, 3 пъти ме е бил. Казвам го за това, което записваш. Така, значи, когато се прибера в България, ще взема мерки заради това, че 3 дена той се опитва всячески, да ме турмози. Знаеш ли какво се записва само от отсъл? Абе, не ми посякай. Не, напротив, Лъчезар ме удря. Аз съм. Ще викна полиция. Викай. Нека да дам този дрислю за приемно семейство. Абе, ти добре ли си? Ти добре ли си? Да, защото ме удря, бихме. Така ли? Да. Абе, ти си добре. Да, защото ме удря. Да. Лъчезар ме бие. Абе, ти добре ли си? Да, Лъчезар ме бие. Очакваш да си от тук ме турмози постоянно и ме бие. Абе, ти добре ли си, бе? Да. Така ли? Да. Айде, бе. Да, и ще отидем да прави медицинско. Айде. Да. Дай ми телефона, бе. Гледаш работата. Ничи телефон да съм взимала. Лъчезар ми е взел всичките пари. Взе билетите. Това дена се опитва да ме зарани. Как? Ето така. Вербално. Не, от 2 дена се опитва да ме нарани. Да. Да, аз ще се снимам с Милката, сега ще отида с бърза помощ да се добавя медицинско. Бързо. Ти искаш, ти добре ли си? Не дей. Ще го щупи, що ще ме убиеш ли, Лъчезар, както ме заплашваше вчера? Не си го купува ти този телефон. Що ще ме убиеш ли, Лъчезар, както ме заплашваше вчера? Не си го купува ти този телефон. Айде, дрислю, ръкопляскай! Чуваш ли? Айде, бе, дрислю! Стига си плюва. Ръкопляскай, бе! Стига си викала по детето. Ръкопляскай, бе, дрислю! Стига си викала по детето. Не дей. Защо си тук като букук, ми си зажаваш на спалнята? Ти си го поканила. Не съм го поканила този дрислю! Той не е вила, ако можеш. Не, напротив! Виноват си за това, че си злобен! Виноват си за това, че не си държах добре с тебе, а ти си е бил злобно човече! Стига толкова. Стига толкова. Кое стига толкова? Стига телефона на детето. Кое стига толкова? Стига телефона. Ела, Иване, да видиш това букук тук, какво се спалня, как ме запитва! Ела да
виж какво прави, записваме с телефона. Изкажи телефона на детето. Ела да виж това буклук, да ще го отглеждаш тук. Изкажи на телефона. Къде е работата? Не е твой телефон. Върви на малята си. Аз ти казвам, ще си извада медицинско, за побоя, който си ми назал 2 дена, ще го представя в България и прави каквото знаеш. А аз тогава с полицията да дойдат да вземат Ела и те да го вземат, като ти държиш по този начин. И да ги пратят в приемни семейства, където искат. Дай ми телефон, ще Гледай работата.